Вие гледате на концерт с БНТ 2. Аз съм Найден Тодоров. А днес ще си говорим за това как предпочитаме да изгорим в живота. Като бърз, огромен пожар или като свещ, която гори бавно и осветява само около себе си. Повечето хора предпочитат живота на свеща. Някои обаче, без значение дали го искат или не, са онзи пожар, който осветява живота на всички. Има такива композитори, които за изключително краткия си живот успяват да осветят цялата история на музиката. Един такъв е Александър Сезар Леополд Бизе. Както ние го знаем, Жорж Бизе. За своите 36 години той успява да остави такава следа в музиката, каквато малцина други са успявали. Един от възможно най-видните композитори на френския романтизъм, познат за нас като Жорж Бизе, е роден на 25 октомври 1838 година в Париж в семейство на музиканти. Баща му, въпреки че самият той не е имал музикално образование, е бил преподавател по пеене в съседно училище, а майка му е била пианистка. Вероятно, музикалната среда е оказала огромно влияние върху развитието на малкото момче, свиренето на майката по цял ден на пиано, пеенето на учениците на баща му. Защото едва на 4 годишна възраст, Жорж започва да разпознава нотите. Майка му разпознава таланта на детето и започва да се занимава усилено с него, учейки го не само на нотопис, но и въобще на теория на музиката. 5 годишен той вече свири на пиано. 6 годишен успява обаче да изненада майка си, започвайки да проявява огромен интерес към книгите. Майката е категорично против това и настоява, че Жорж трябва да се занимава с музика и книгите само ще отвличат неговото внимание. Верно, развитието му като музикант е изключително бързо, защото едва на 9 години той е приет в Парижката консерватория, едно от най-великите учебни заведения в света на музиката. И не просто е приет в нея, а възторгът на комисията по време на прослушването е огромен. Един от най-младите студенти в историята на Парижката консерватория е Жорж Бизе. Там той учи пиано, композиция, а по-късно и орган. Когато говорим за студент в консерваторията, не бива да забравяме, че все пак става дума за едно дете. Жорж се опитва да се играе с приятели, да се среща с приятели, но майка му е категорично против и непрекъснато поддържа по всякакъв възможен начин неговия интерес към музиката. Очевидно, неговите заложби са забелязани и от преподавателите му, защото той печели поредица награди, включително благодарение на награда по солфеж, успява да получи поредица безплатни уроци в теория на музиката. Отново обаче се проявява негови интерес към литературата, започва да чете изключително много книги, започва да се опитва да пише и това е момента, в който майка му се намесва драстично с думите: ти си роден в семейство на музиканти, ти няма да бъдеш литератор, ти ще бъдеш музикант. И не просто музикант, ти ще бъдеш изключителен музикант. На 17 годишна възраст, Жорж Бизе пише и първото си зряло произведение – симфония в до мажор. Една симфония, която спокойно можем да кажем, че е написана от един абсолютно завършен композитор. Което е странното, вероятно, е, че неговата първа симфония, написана едва на 17 години, се явява и последната му такава. Години по-късно, композиторът Сен-Санс споделя, че Жорж Бизе му е казал: аз не се усещам като симфоник. Аз имам нужда от театър. Вероятно това е и причината, въпреки всичките му инструментални и оркестрови произведения,
Жорж Бизе днес е известен основно като оперен композитор. На 19 годишна възраст Жорж Бизе пише своята първа оперета «Доктор Миракъл», с която спечелва и конкурса за оперета на Офенбах. По това време Офенбах е най-голямото име в Париж. Същата година той завършва консерваторията с три специалности – пиано, композиция и орган. Написва кантатата «Кловис и Клотилда» и с нея спечелва римската премия. Тук е важно да обясним какво представлява римската премия. Това е, може би, най-голямата награда, давана за млади музиканти в Париж, която води след себе си специализация в Рим. Оттам е името Римска премия. И тази награда е била спечелвана от едни от най-големите френски композитори в историята. Дебюси, Берлиоз, Гоно, Масне и, както вече знаем, Бизе. В България, може би, ако можем да говорим за някакъв еквивалент на римската премия, това е специализацията в къщата Борис Христов в Рим. Тази награда в България се дава на певци, в Париж наградата се дава на композитори. И така Бизе се оказва най-младия лауреат на римската премия в нейната история. В периода 1857-1860 той живее в Рим, възхищава се на вечния град, слуша музика, там се запознава основно и с творчеството на Моцарт, но също така и с творчеството на големия Рафаело. Пише и своята опера «Дон Прокопио» в Рим. Около 15-ти на години по-късно опера с подобно съдържание пише един друг голям италиански композитор – Росини. И това е операта «Севилския бръснар». Също в Рим Бизе пише друга своя опера «Гуслата на Емира», както и кантатата «Васко да Гама». Пише различни оркестрови инструментални произведения, които днес не са толкова известни. Кое е, може би, най-важното, което се е случило на Бизе в Рим? Нито едно от тези произведения. Най-важното за живота на Бизе в този момент е неговата първа голяма любов. Той се влюбва в момиче, наречено Джузепа. Двамата са изключително щастливи и нещо, което трябва да разберем, е, че самия Жорж е смятал себе си за не особено атрактивен мъж. Леко пълен, притеснителен, говорещ бързо и неразбрано, непрекъснато потящ се, с коса, която никога не може да бъде стресана. Това е общо взето начина, по който самия той е възприемал себе си, не само околните, което е водило до неговото не особено високо самочувствие. Може би по тази причина първоначалният флирт, прераснал в любов с Джузепа, оказва толкова голямо влияние върху него. Той е щастлив, кани я заедно да заминат за Париж, тя е притеснена. Той обяснява, че с няколко комични опери те ще могат да живеят с колкото пари имат, тъй като той ще печели много като композитор. Колко далече обаче бил от истината. Джузепа не посмява да замине с него за Париж. Той остава в Рим, но в един момент получава писмо от баща си, че майка му е болна. Отново се опитва да я убеди да заминат заедно. Тя отказва и той обещава, че ще отиде да помогне на майка си, след което ще се върне за нея. За съжаление, живота на Бизе се развива по съвършено различен начин и той никога не успява да се върне. Но това остава, може би, най-красивата любов в живота му. През 1860 година Бизе е отново в Париж с финансови проблеми, с болна майка и търсиш как да намира средства за нейното лечение. Старае се да преподава уроци, старае се да свири когато където е възможно. В един момент се запознава с един известен парижки издател Антуан Содан, който не може да повярва, че срещу него седи най-младият лауреат на римската премия. Содан предлага на Бизе
да работи като оркестратор на произведенията на други композитори и също така да прави клавири от партитурите на други композитори. Това е начинът, по който Безе успява да се издържа и да намира средства за своето семейство. За съжаление, това не му помага особено и през 1861 година неговата майка умира. Дълговете за сметка на това продължават да растат. Към този момент трябва да се каже, че много композитори са имали интерес към източните истории. Не случайно, страшно много композитори са писали опери по ориенталски и по източни сюжети. Ако започнем с Отвличане на Сарая на Моцарт, или Италианката в Алжир на Росини, или Африканката на Майербер, по-късно също така Дилип и Сен-Санс пишат по подобни сюжети. Не избягва от тази страст и Безе. През 1863 година той пише своята първа наистина велика опера «Ловци на бисери», чието действие се развива в Индия. Това е може би една от оперите в историята с най-красиви хорове и с признат най-красив мъжки дует. Очевидно публиката и критиката обаче са на друго мнение, защото след едва 18 спектакъла операта е свалена от афиша. Мисля си, по това време се е възприемал за провал, че един нов оперен спектакъл е имал едва 18 представления. А колко са представленията на новите опери днес? Ако се замислим на тази тема, можем да разберем и разликата в мисленето, разликата в светоусещането на хората от днес и преди 100-150 години. След Ловци на бисери, Безе пише своята следваща опера Иван Грозни. Може би друго вокално произведение, което много от нас познават, което се нарича така, е кантатата на Сергей Прокофиев. През 1866 година, пътувайки във влака, Жорж Безе се среща с втората си любов. Могадор. Това е името, с което тя е известна, но всъщност можем да наречем мадам Лионел, писателката Селест Венар, всъщност графиня Дьо Шабриан. Една жена с изключително богат житейски опит, започнала своя живот по бордеите, после станала танцорка, после певица, накрая писателка на роман, в който да описва своите истории за радост на едни и ужас на други. Двамата се срещат във влака и се влюбват един в друг, независимо от тяхната 14-годишна разлика, тъй като Безе в този момент е на 28 години, а тя на 42. Могадор в този момент има свой собствен театър, в който изпълнява главните роли. Има обаче и немалко финансови проблеми с издръжката на този театър, със своята собствена издръжка, както и с емоционалното си състояние. Често е изпадала в различни кризи, предизвикани от какво ли не. Самият Жорж не е имал възможност да й помага с своите собствени финансови кризи, но е бил силно влюбен в нея. В един момент тя разбира, че тази любов няма никакъв смисъл за нея и се опитва да се раздели с него, но той е изключително привързан и по всякакъв начин се опитва да остане заедно със своята любов.
при един от поредните им скандали, тя го изгонва, като го полива с ледена вода. По пътя до вкъщи, няколко километра пеша, залят с ледена вода, студ, Бизе се разболява. Няколко месеца той страда изключително много и неговите близки въобще изпитват съмнение дали той ще оцелее. Освен всичко друго, го обхваща и голяма депресия от раздялата с любовта му. По това време той се опитва и да пише по този начин, да се измъкне от своята депресия. Пише своята опера «Красавицата» от Перт през 1867 година, но отново приета без особен успех от публиката и критиката. При една от своите поредни депресивни кризи, Бизе се разхожда из Париж и решава да посети къщата на вече починалия си професор Жак Халиви. Там се запознава с неговата дъщеря Женевие. Жорж се влюбва в Женевие, но среща отпора на нейната фамилия. Те смятат, че той не е достойна партия за нея. Още повече за тях в този момент той е един просто неуспешен композитор с финансови проблеми. Очевидно обаче неговия натиск и неговите непрекъснати доказателства за чувствата му към нея са оказали своето влияние, защото през 1869 година те се женят. И първоначално това се оказва един наистина щастлив брак. Двамата се обичат. Той се грижи за нея, тя се грижи за него. Той се старае, работейки къде ли не, да носи пари вкъщи, тя се грижи за домакинството. Аз не съм много сигурен доколко това е повод за един успешен брак, но явно и там нещата са били такива, защото в един момент нейните чувства към него по някакъв начин охладняват. Да, през 1871 година им се ражда син, Жак. Да, Жорж има все по-големи успехи. Нещо повече, при избухването на Френско-пруската война, той първоначално е приет в армията, но заради това, че е стипендиант на римската премия, е освободен и кара своята цивилна служба в Париж. Въпреки това, се налага непрекъснато да помага на защитниците на Париж. И един ден, когато се прибира вкъщи, след дълго отсъствие, с желанието да види своята жена и да продължи да пише своята следваща ориенталска опера, Джамиле, той чува в седната стая щастливия смях на жена си. Щастлив се втурва към нея, но установява, че не той е повода за нейния смях. Това води до много тежка депресия, води до криза, която Жорж не успява съвсем да преодолее. Тази изневяра Жорж никога не е сигурен дали е била единствена и непрекъснато тегне над неговите мисли, над неговите чувства. Въпреки това, той продължава да пише, търсики отеха в работата си, докато се опитва по някакъв начин да спаси и семейството си. През 1872 година неговият приятел Алфонс Доде му поръчва за откриването на новия парижки лиричен театър Водевил да напише не опера, не оперета, а музика към театрална пиеса. Пиесата е Арлезианката. Каква е била идеята? Алфонс Доде е смятал, че съдържанието на произведението изисква музика, която да подчертае емоциите, която да подчертае страстта, която да повлияе на публиката. Всъщност, съдържанието на театралната пиеса е било доста интересно. Момче от провинцията заминава за Париж, среща се с Арлезианка, влюбва се в нея, искат да се женят, обаче в деня на сватбата се появява непознат,
който представя доказателства, че тя е негова любовница. И така момчето е съкрушено, тъй като по етичните правила от това време той е нямало право да се ожени в този случай за тази жена и в своето безумие момчето се самоубива. Това е съдържанието на пиесата. Разказвам го, защото тази пиеса е имала изключително лош успех и едва след няколко спектакъла загубва цялата си публика и е свалена от репертуара. Една от причините, както се твърди, е прекалено многота музика. Публиката е протестирала, че дори в антракта има музика, че докато се случва нещо, има музика, която е пречела на тази публика, тъй като не бива да забравяме, че това не е била оперна, а театрална публика. Бизе е разполагал само с 26 човека оркестър за тази пиеса и вътре в оркестъра е имал един сравнително непознат, по-скоро нетипичен инструмент, а именно саксофон. Безе обаче е наясно, че въпреки провала на театралната пиеса, музиката е добра, поради което написва сюита със събраните музикални номера от пиесата. Няколко години по-късно неговият приятел Гиро пише и втора сюита. Всъщност събира музикални номера, които не са от първата сюита, за да създаде и втора сюита Арлезианката. В тази сюита се намира и едно от най-известните, най-популярните, най-атрактивните кратки симфонични произведения в световната литература – Фарандола. Още докато пише «Красавицата от Перт», Жорж Бизе забелязва някои нейни слабости, които са типични слабости и за други негови опери. Тези слабости, както и днес можем да установим, не са в музиката, а в изграждането на характерите на героите. През 1874 година той започва да пише своята поредна, всъщност своята последна опера и решава да се отърве от тези слабости, привличайки на своя страна двама от най-добрите либретисти в Париж, които са били и либретисти на Офенбах. Нещо повече, те са били либретистите и на Хубавата Елена, една от най-успешните оперети. Те използват новелата на Проспер Мериме, Кармен, видоизменят частично нейното съдържание за нуждите на Жорж Бизе. Какво точно видоизменят? Създават наистина впечатляващ образ на циганите и на контрабандистите. Променят главните герои. Кармен, която е доста вулгарна в новелата, се превръща в един свободолюбив образ, без цялата тази вулгарност, една жена, търсеща любов и свобода. Един второстепенен герой от новелата, Ескамилио, се превръща от второстепенен герой в благороден тореадор. Главното действащо лице, освен Кармен, войникът Дон Жозе, от грубиян, насилник с криминално минало, се превръща в сравнително невинен млад войник, който се влюбва в свободолюбивата Кармен. И един друг образ на Микаела добива своята нова тежест в операта, а именно да бъде противотежест на Кармен. Докато Кармен е свободолюбива, Микаела е символ на домашните и семейните устои. Още при първото появяване на Микаела в операта, тя говори на Дон Жозе за неговата майка, което е някакъв момент на спомен на Бизе за неговата собствена майка. Самата Кармен, както и Бизе споделя с приятели, е в някакъв вид образ на неговата втора любов, Могадор. Няма да коментираме музиката на операта Кармен, защото това е наистина едно от най-великите произведения, писани някога в оперната литература. За съжаление, обаче, подобно и на другите произведения на Бизе, Кармен не е добре приета. Още на генералната репетиция критиците я обвиняват в безнравственост и въобще какви са тези герои, които
които се появяват на сцената, които всъщност са господин и госпожа никой. Както знаем, подобни проблеми има дори и Верди, който се е наложил да премести действието на цялата си опера Травията. Споменавайки Травията, трябва да кажа, че Кармен на Безе и Травията на Верди имат още нещо общо, но за това след малко. На спектакъла, на премиерата, дори собствената му жена, Женевие, става по средата и си тръгва. Това е един абсолютен срив за Жорж Бизе. Той излиза и се хвърля в сена, не с идеята да се самоубива, а с идеята да се опита да се отърве от всичките тези емоции, тъй като той е бил добър пловец и всъщност много обичал да плува. Да, но студената вода, горещите емоции водят до треска, разболяване, оглушаване, което е кошмар за всеки музикант и композитор, и частична парализа. Въпреки че операта, според тогавашните критици и публиката на премиерата, е била пълен провал, Виенската опера моли Безе да бъде представена операта и във Виена, но понеже в Париж подобни опери се пишат с диалози, т.е. с разговор между отделните музикални номера, във Виена са желаели диалозите да бъдат заменени с речитативи. Безе се съгласява, но за съжаление времето не му достига, тъй като всичките тези проблеми, целият този емоционален срив, както и болестта след хвърлянето му в сена, довеждат до инфаркт. И три месеца след премиерата на Кармен, на 3 юни 1875 година, Бизе умира едва на 36 годишна възраст. Неговия приятел Ернест Гиро се захваща с задачата да промени операта Кармен по изискванията на Виенската опера, заменя диалозите с речитативи и вкарва музика от Арлизианката в последното действие, за да има в него и балет. Няколко години по-късно, в тази нова версия, Кармен се завръща в Париж с огромен успех. Безе обаче не го доживява. Кармен има огромно влияние върху музиката след Бизе. Върху мелодия от Кармен пише свое произведение Сарасате. За своята съпруга Майя Плисецкая, Родион Щедрин създава една от най-прекрасните балетни сюити по музика на Кармен от Бизе. И ето сега е момента да разберем каква е връзката между Травията и Кармен. Според всички световни изследвания, двете най-известни, най-популярни и най-обичани опери в света са Травията и Кармен. Според последната класация на Classic FM, най-добрата опера в света е операта Кармен на Бизе. Може би не е успял да доживее да види своя успех. Но днес Безе е автора на най-успешната опера в световната литература.